Какво? Failed to connect to the server. Какво? Какво? Иванчо, що не мога да влезна в сървъра? Не знам. Вика ми failed to verify username. Трябва... Ти си откракната. Ма то... Влез от профил, който съм ти дал. И така, какво става, пичове? Аз съм Коши и добре дошли в новият епизод на Иванчо Хардкор, някакво си там SMP. Опа! Значи това Иванчо, това басейнче е на Мешо тук. Аз сега тук Иванчо, аз трябва ли да правя нещо определено или просто си оцеляваме тук? Оцеляваме си. Иванчо, смени си плана, какво да ти кажа? Плана е пак ли? Да. Понеже да трябва да човек Хамзат го убиха. Той Хамзат не. Бичес, тук съм. Така, сега къде се видя щата? Умен съм. Писна ми някакво винаги да съм някаква тип, в смисъл, някакъв пич да справя нещо. В смисъл, сега като съм типка да си търся Sugar Daddy. Пак ще им бъде Sugar Daddy. Това е добра оферта, Да, просто не така. Ара. Добре, правим го. Това не викаш, че пак ставаш типка. Точно така. Още къде си? Аз и Иванчо тук се катеря нагоре да си направя някаква къща. Иванчо, дай ми някакви неща, искам диаманти, разбира се, много диаманти искам. Пълна ти знаеш някакво меме там, някаква тип, където вика искаш да живееш в къща. Искаш да живееш в къща? Да. Иванчо, веднага ми дай много диаманти. Тук ще си направя една... къща. Ти ще да си направиш. Какво ще е това да си имаш Sugar Daddy? Да бе. Сървъра преди 2 минути и вече съм full diamond. Викаш всичко ти осигурява, плане. Нямаш нито едно оплакване после. Да. Иван, дай ми кофа. На мен, как аз се честа. Нищо даде спокойно. Дади. Помням, а ти да не си от нея фейк такова. Какво не пъсваш фък, бе, тук няма PvP? Вярно. Вземи си цялата. Коши, не съм фейк. Спокойно. Не, имам предвид, помня ние трансджендърите, деца. Викаш, помня, ти си 100% типка. 100% типка, точно така. Да, бе. Иванчо, ще... Като съм типка и тук няма други типки, това не е честно. Веднага искам най-добър гей приятел. Някой да извика Мешо. Бъй. Ето ти, Иванчо, координати. Да, Иванчо, много месо, мерси. Не за първи път ми даваш месото си. Мулата. Да. Опа, Иванчо, какво става? Взимай това. Мерси. Разбит кораб. Я го потърсим. Тук Иванчо добре ме спонсорира, мерси. Коши, и ти ли търсиш Sugar Daddy? Не, ама... Пата Иванчо си направи харем. Ето няма лошо. Тук Иванчо, виж, строя си някаква много яка къща. Искаш да живееш в къща. Искам да живея в музеята на Андерите. Коши, какво ти мнението за Джастин Бибър? План значи Джастин Бибър напоследък той не прави някакви добри песни, а преди е правил някои добри песни. Някакъв педерас често,
А сега ако дойде оня смешник, Бъфало Меш и почне да ме дискриминира отново, аз ще го искам... Чувал. Бъфало Мешо. Поне викаш, това не е джентълменско държание. Да, смисъл, Меш е скейт гей и ме дискриминира тука. Поне, нали той ще бъде най-добър приятелка, бе. Еми да, ма да не ме дискриминира, защото ще му се обидя много. Иванчо, ма верно тая планина е малко смачкана. Аз ще да не приказвам. Абе Иван, ти като си ми шугър даде, ако ми се случи нещо, ти ще можеш да живееш без мен или ще самоубиеш? Не, ти как мислиш? Възможно си хвърлиш от някоя скала. Ами, май да познавам. Ай стига Иван си някакви лихи чувства. Точно така. Е, Бързо се учиш. Хамза ли те научи на това? Курза Хамзи, с него съм спал. Много му е малък. Бяхме назад. Много дика енергия. Хамзат ми беше брат. Тук Имахме един... Иванчо има някакво село. Това е моят цел. Селото между другото там е това. Школата се бие. Иванчо, ма тук не се бие в това село. Ма Иван, ако те биеш и те убият, в смисъл, кой ще ми купува неща после? Цело да приема. Кажи. Защото ми нещата ми остават във ваша ръце. Аре да спим, Еми рано, това е най-доброто за един гол дига, а такова да Иван ще парите да не те убият.